Добре, така както ви казах, интернет е много хубаво нещо, обаче никакво криптиране. И много проблеми с тази част, че може да го послушваш. Затова се ражда SSH. SSH е Secure Shell, се нарича. Просто security, да можеш да се свързваш до сервера и той ти пусне Shell. Какво обаче е нашия Shell? Сега, тъй като нямаме Linux системна администрация курса, обяснявам на бързичко. Това, което виждате е там с целият ред, е тук, който виждате първи ред, кой е. Това нещо е в момента ви показвам, примерно аз съм се сложил, тъй като това тук е Git repo, показвам и бранча, в който се намирам, показвам и пътя, в който се намирам, като тилдата тук реално е нещо, което се нарича Home директория в Linux, т.е. основната ви директория за вашия потребител, и вместо да е Home Hackman, т.е. наклона Hackman, пътя се скъсява до тилда, след което имаме директорията, в която се намираме, и тук последното нещо, което виждате, долъчето, показва какъв тип потребител сме в Linux. В Linux имате два типа потребители. Нормални прошлеци и администратори с модал. Така, тук сме нормален тапак в Linux и това го виждаме с долъчето, защото това е важното за нас. Root е с DS-чия там. На някои по-интересни Linux-и, когато се логнете с root, това тялото вече става червено, така да ви е готвен, да знаете, че е така, че сте с root. След това имате едно спейсче и вече от тук нататък пишете командите. Така, идеята на Shell е да ви даде информация за машината и да ви дава начин вие да комуникирате с машината, като изпълнявате някакви команди. В случая сега забележете, че командната линия ми се промени и тук пише username ми, Hackman, името на машината ми, Terion, и пак директорията, в която съм бил на home folder ми и съм все още прошлък. Така, Shell ви дава възможност да изпълнявате команди. Какви команди може да изпълнявате? Една от интересните команди е да пуснете, да видите какво се изпълнява в момента на тази машина, това е да висите всички процеси. Това тук е записа на тази лекция в момента с FFmpeg командата. Аз ако искам, сега мога да изпълня една команда, която се казва kill, някаква команда kill, и да взема и да го претрепя това нещо и после да не се съртате, що няма запис. Така, реално може да видите всяки други неща, като например това, че сме отворили презентацията, това, че сме отворили някакъв SSH-TXT, което е другата част от презентацията в терминала. Но каква е работата на този Shell? И в момента неговата работа е да може да изпълняваме команди, да ни улесни изпълняването на команди. Ако разгледаме една програма, която трябва да изпълни друга програма, то това, което бихте написали вътре, обикновено е System или Exec, нещо подобно, за да стартирате програмата. Когато изпълнявате тази програма, това, което ще се случи, е, че вашата програма ще се опита да изпълни другата програма, но в повечето случаи, примерно ако изпълнявате с System нещата, първо ще ни бъде стартиран един Shell. Неговата работа е, вместо да търсите къде се намира командата, както е тук е така, тази команда не е изтърсявана за целия си път, Shell ви ще намери къде се намира тази команда. Как го прави това? Но в Shell-овете имаме... Да? Е функцията. За какво е? Виждаш ли как се на... Е функцията. Въпросите. Виждаш ли как се на ден като дърво? F-а ти ги дава като дърво. Защото като го махнеш F-а, гледай какво става. Какво се оправи? Повечето хора използват AUX. Да, но е тия колонки, знаеш какво значат? Сега точно е това ми е весело, като се запознат с новия администратор и като питаш е тази колона, какво значи те? Не, аз понавих, какво ще ги спомням тези колони. Сега... Какво? Сега не, той и отгоре пише, като се замислиш. Сега ако се качиш горе, еми пише. А пак като питаш върса за какво са, пак и тяш върса гледа. За да не се случва това, аз просто гледам да съм малко по-приветлив към нормалните хора. Това нещо вече ти дава някаква структурна визия, кое след кое е. Което е малко здраво, което се сблъскаш за този път от Linux. Та, идеята е, че ако това е вашата програма, кажем, вие сте написали тази програма. Изпълнявате систем от нея. И изпълнявате систем и изпълнявате тази команда, не с параметър SSH-TXT. Това е много яко, обаче, за да може да се намери къде се намира тази команда RES,
И за да не ми се налага да изпълнявате с пълния път, както е така изпълнено това към екзекта шел скриче, реално това, което трябва да се случи, някой да ви намери, че тази команда се намира в този път. И това, което се случва с вашия шел. Шелът ви носи един environment, който са просто променени. Променива за път, където сте проблеми, променива за библиотеки, където сте библиотеки, как се казва юзера ви, date формат, всякакви такива глупости, които вашата програма трябва по един или друг начин да знае. Вие си ги имате тия неща в environment. Баша взима тия неща от environment, наследява ви от вашата програма. И после казва, окей, това е пътя, дай ще потърси сега командата лес в пътя, в първата директория, на пътя, в втората директория и така докато намеря командата. Или ако не намеря командата ми, тази беше, командата е грешна, защо ми грешка. Шела, когато се изпълни от SSH, върши абсолютно същата работа. Следващото нещо, освен да ви намери програмата да ви стартира, следващото нещо, което се случва е, че шела реално тук ви дава Сътъдей, Сътъдал, Сътъдел, тия трябва да ги обяснете. Знаете ли какво са? Сътъдей, Алтия, някой да не знае. Ера, не признай съм добре, да прекача. Не помня на сиквенс през потоците. Потоците са също. На всеки един програмен език, стандартният input към вашата програма, стандартният output от вашата програма и стандартните грешки от вашата програма. Тези три неща се отварят към вашия shell. И шела ви, зависимост от това какво го е стартирало и къде е нататък. Реално, тези тук неща се наследяват точно. Така, шела ви съответно ви дава възможност да вземете създалата, и в нашия случай шела тук, ето точно е това на пиеса примерно, пиеса дава създалата, подава на нашия шел, в случая шела ви дава на конзол командата и тя ни му конзол програмата ни дава този конзолец. Ако това не бяхме с този графичен терминал, а бяхме с текстов терминал, сега ако свична на текстовия терминал, ще щупим видеото. И по тази причина няма да свича на текстовия терминал, ще трябва повярвам тук. Идеята е, че това нещо, графичната програмка, джамчето и текстовия терминал, тяхната работа е да ви дисплейнат текста от тия команди, които ние сме изпълнили. А на шела работа му е да ви стартира и да ви пренася надава надясно. По един или друг начин. Готиното в случая е, че тия шелове могат да се използват за да изпълните мултипл команди. Като например, ето сега тук имаме командата PS с параметри AHXF. Хубаво, обаче ако искаме да пренасочим стандартния output на тази команда към друга команда, греб примерно за bash. Как? Командата в случая е PSAXF. Имаме след това стандартния output от тази команда, която е насочване към следващата команда, която е grep. Какво е grep? Ми, регулярно експрешън, знаете ли какво са? Някой да не знае? Регулярно изрази какво са? Има ли някой път не знае? Добре, прекрасно. Значи grep е командата, която ви дава възможност да подавате регулярно изрази след нея и да ви филтрира output-а, който стандартния input, който ви подава. Съответно, този пак, който сложихме тук е така, ми дава PSAXF output-а му, го праща като Сътъдейн на grep, grep го филтрира и е това, което сме получили. Bash в случая не е стринга bash, а е регулярна израз bash, което е просто поредицата от тия буквички. Готино. Тоест, Shell ни даде възможност в момента да вземем Сътъдейн out от PS командата и да го натикаме като Сътъдейн на следващата команда. Не всички шелове са можели да правят това нещо винаги. Но в момента всички могат, но на практика аз като почвах не всички можеха. Така, идеята на шела тук е да имате възможност да разгледате командите. Експорт. Ето експорт ви дава в момента много информация. Тук с някакви промени. Може да имате и повече даже. Ето там минимум. Всеки неща има. Ето и там горе има един път. Ето и този път е тук и тази тяло има в няма. Жива за не бях. Така, идеята каква е, че първо шел проверявам дали дадена команда се намира в тази директория. В тази директория, така нататък. И последно проверявам на джавата. Така, съответно да видим дали каква ни е да потърсим дали в тези директории има командата.
имаме някакви неща по настройки терминални, не хикс терм, който използваме, защото може да бъде VT100, хикс терм и така нататък. От това зависи колко колони може да бъде максимум, дали може да почистите екрана или той може да ходи само нагоре. Всякакви такива неща, вие може да си ги настроявате тук по различен начин. Така, за да можем да стартираме шела на отсещата машина, защото аз това нещо го правя само на моя компютър в момента. Не? Това е на моя си компютър. Все едно вие сте с клавиатурата и монитора на един Linux, точно тия команди може да ги изпълните там. Ама ако искате да се вържете ремонтни през интернет, ще ви трябва нещо да ви даде този достъп. Освен Telnet, имате едно друго нещо, което може да се използва и то се нарича AirShell. Всичко, което започва с Air, има Shell някъде из него, тия сервиси са забранени. Все още има пакети, аз не знам защо изобщо има пакети в дистрибуциите с тия неща, но забранени са с закон при администраторите, по една проста причина, че всичките са vulnerable. Всичките бъдат най. И имате remote file, remote shell, remote изпълняване на команда, всякакви яр глупости имате. Не ни трябва да ползвате тия неща, по една проста причина, че са insecure. С изключение на App Desktop, не за да се вържете за Windows, защото и на тях се налага се възваме понякога. Така, ние ще се фокусираме върху SSH. Както казах, ето да се фокусираме върху SSH. Идеята на това нещо е да можете да се логнете секюрни. Какво значи секюрни? Да можете да имплементирате някакъв тип криптография, който тук не знае какво е публичен частен ключ от криптография. Не знае. Добре, някой друг, всичките другите знаете какво е публичен ключ, знаете как се разменят тия неща, са ли ясно, минали сте криптография? Сигурно не сте. Добре. Хубаво, аз все пак ще обясня за човека, който не знае. Идеята е, че имате няколко типа криптография и ако решим да използваме симетрична криптография, което означава, че предварително ние сме си шернали една парола с вас и всички я знаят, аз мога да криптирам даден текст с тази парола и този текст да ви го дам криптиран, тъй като вие имате паролата, реално можете да го декриптирате, което е много готино, с изключение на факта, че колкото повече неща криптирам с тази парола, толкова по-слаба става тази парола. Статистически. Съответно, ако ние много дълго време предаваме данни с най-съща парола, така или иначе в един момент от времето, ако някой подслушва, ще може по някакъв начин да разбере каква е тази парола. Плюс това, ако паролата ни е малко по-тъпичка, има повторение на знаци и така нататък, изведнъж се оказва, че тази парола не е баш толкова секюра и става още по-зле положението. Друг неприятен казус там е, че може да бъде атакувана и с brute force, когато ви е по-лека паролата. Тоест, аз приемам само 8 символа парола, ми най-вероятно имам в един от дикшенерите, които имам на компютъра си, мога да отпусна това нещо и се тестирам 15 минути да декриптирам всичкия ви текст, което не е много готово. След това другия проблем е, че за да можем да си говорим, аз първоначално трябва да ви дам паролата си, не, за която ще, с която ще криптираме данните, което също не е много приятен начин за... Паролата си има в плейтекст? Е, паролата трябва да ви я дам в плейтекст, за да можете и вие да е в плейтекст да я въведете. Така, малко трудно става, не, за да можете да се вържете на този сървър, трябва да знаете тази парола. Затова използваме нещо, което се нарича публичен частен ключ криптография. И каква е идеята тук? Изключително тривиално, взимате просто две взаимно прости числа. Много просто звучи. Взимате две взаимно прости числа, надигате едното число на степен другото число, плюс взимате едното експонентата, а другото е резултата само. Едното ви е публичният ключ, другото ви е частният ключ. За да може да получите едното число, ви е достатъчно, за да можете да верифайте едното число, ви е достатъчно да имате другото. А за да можете да получите първото число, трябва да имате второто. Така. Много просто го обясних, аз на това нещо го обясня около час и половина на мрежна сигурност. Затова да е набързичко само. Идеята каква е, като имате публичен частен ключ, публичния може да го фърдите навсякъде в интернет. Всеки, който има този ключ, може да криптира за вас данни. Обаче с частния ключ само може да ги декриптирате. Което е много готино, защото аз първо се държа моя публичен ключ на уебсайта си. За да може някой, който иска да ми даде достъп до неговата машина, да може да си свали ключа ми и абсолютно веднага да си го сложи на сървъра и да ми каже, това е IP-то логвай се.
без да го мислим къде, как, защо. Много приятно. Съответно това е публичен ключ. Частният ключ си го държа при мен, пазя го, не го шерам с никой, не го пускам в интернет. Това е частният ключ, това е идеята. Публично-частният ключ, криптографията е много тежка криптография, съответно не е много яко да я използваме постоянно за криптиране на данните, които са през SSH. Съответно тя се използва само в началото, за да може да се разменим едно друго нещо, което е временен ключ за симетрична криптография по пътя, което временен ключ през някакво време имаме протокол в SSH за реновишиешен на тая парола и за смяна на ключа. Съответно, през известно време, и това е под ваш контрол, вие може да сменяте паролата. Даже и вие не знаете тази парола, защото не ви трябва да знаете. Не? Това е само за тръбата, connection, който сте направили между вашия компютър и сървъра. И използваме публичен частен ключ в криптография. Това не е всичко. Реално обаче, за да си разменим, паролата за симетричното криптиране, се използва едно нещо, което се нарича Diffie-Hellman Key Exchange. Това ще оставя да си го разгледате, защото е много весело. Или ако искате, може да гледате лекцията по мрежва, криптолекцията по мрежва и да разберете как се случва това нещо, за да може да си размените коректни, коректни ключове да си дават един на друг. Така, следващото нещо, което ни дава SSH, освен криптографията, е други функционалности. Например, с Telnet единствено можете да изпълнявате команди на отсрещната машина, след като се логнете на отсрещната машина. Тоест, вие трябва да си вземете терминала, напишете Telnet да се логнете на другата машина и вече сте на другата машина и изпълнявате командите там. Което е окей, но не баш. Сега ще покажем един пример. Така, току-що се логнах на друга машина. Тази машина не се администрира само от мен, както забелязвате, имаше един телефон и там. На тази машина имаме някакви сервиси, имаме даже някакви контейнери на някакви хора. Тази машина рънва сайта linuxbulgaria.org. Така, това е друга машина. Както виждате, тук пише Hulk, не пише Telio. Само заради това знам, че това е друга машина. Ако някой направи една машина клонирана на другата сайта, така просто си смени името, всичките да се казват по един и същ начин, основният проблем е, че като се логнете на ремонт машината, не знаете на коя машина се намирате. Това по принцип не е мега голям проблем до момента, в който не решите да декомишнете съответно една от тия машини, да се казват по един и същ начин и не шреднете грешната машина. Мантрата на колегите от моят отдел, когато шредват машини, увери се, че си направената машина. Няколко пъти се увери, че си направената машина и след това шредни машината. Това имаме един човек, който шредва машините в нашия отдел и вече веднъж е шредвал грешната машина. Така, това тук е много важно на всички машини да ми е различно, не да може да ги разминаваме. Така. Както виждате, изпълнихме команда, това като напишем PS тук, ето давам пак PS, и като напишем PS на моята машина, очевидно са различни процесите, нали така? Виждате, че са различни. Съответно, аз вече мога да изпълнявам команда на другата машина. Обаче, както ви казах, това е начин, по който с Telnet администрирахме машини едно време. Сега имаме по-лесен начин. Трябва да изпълним само една команда, като например командата Hostname. Това ми казва, Telio на Zillion.net е моята машина. Сега, ако искам да изпълня на Hulk същата команда, това, което се вижда е там, само да дам нагоре, ето Hulk и Hubis. Това, което направиха с SSH командата, се вързах към Hostname Hulk, ще ви обясня след малко как става това Hostname. И на Hostname му предадох командата и на този сървър Hulk му подадох да изпълни командата Hostname. Което е много готино, защото сега сътъдалата от тази команда идва директно на моя компютър. И аз на моя компютър мога да го филтрирам това нещо. Ето да разгледаме друг вариант. PSAHXF. Сега, за да мога да го изпълня това нещо, това нещо се изпълнява на другата машина. Обаче, ако реша да дам тук grep, и тук да му кажа bash. Това в момента ми дава, че имам само тези шелове селектирани на отсрещната машина. Като grep командата е тук след файла, се изпълнява на моя компютър.
което е много яко, да? Може да бъде да се върши пари Python. Пак да върши пари Python. И в Zipper? Да. Идеята е, че сетът от тази команда се набива като сетът да има следващата команда. И в случая тук сетът е на команда SSH. А команда SSH е рано е стартирала баш на другата машина, която се тъмчу ще го покажа. В този баш сме стартирали PSAXF, output от PSAXF минава през баш, минава през SSH, стига на моят компютър и се филтрира от грепа на моят компютър. Това е много яко, защото дава възможност да разберете да изпълните командата на отсрещната машина, но в същия момент не си заемате целият терминал. Тоест, вие може това нещо да включите в Initial Script при вас, който изпълнява на ремонт машината. Това нещо на другата ремонт машина, това нещо и така нататък. Така, за да стане по-ясно, ето така ще сложим в кавички цялата команда, която се изпълнява на другата машина. Просто това е тази команда, която се изпълнява на другата машина. PSAXF само се изпълнява на другата машина. Пайпа тук се изпълнява на моята машина. Аз мога да изпълня пайпа и на другата машина. При което, за да мога да направя това нещо, трябва да направя така. Ето сега виждате, че на другата машина аз съм стартирал баш и съм подал да изпълни командата PSAXF pipe grep bash. Ето ми го grep. PSN се вижда, защото той вече е минал и неговия резултат е завид вече към грепа. Ако PSN беше дълга команда, е нещо, което постоянно е много голям файл, примерно 100 мегабайта и нагоре това текстов файл, който трябва да го грепите, то тогава, примерно ката на този файл, пайп греп, тук щяхте да виждате и ката и нататък щяхте да... щяхте да видим някакви команди тук, просто и втори баш за грепа. Така. Това е един вариант да изпълните команда на ремонт сървър. Другия вариант е да направим това нещо на Shell скриптче. Така, това Shell скриптче на моят компютър връща този резултат. Обаче, аз мога да кажа и тук е така, по-малко, паме с хаш. Какво направих току-що? Написах си един shell script на моят компютър. Секунда само. Написах си един shell script на моят компютър, който изпълнява само PSAXF. Това нещо го изпълних на моят компютър, видях какво връща. А сега го изпълнявам с по-малко. Това, което прави Shell за мен, взима сетът-аута от командата от сетът-аута, контента на файла памет кеш и го набива на сетът-ад на SSH. SSH на сетът-ад взима всичко като редове команди и ги изпълнява на ремонт машина. Т.е. аз си пиша скрипта на моят компютър, няма нужда да го копирам на ремонт сървъра, директно мога да изпълня всичките команди от моят компютър на ремонт машината, без да копирам файлове там. Стандартният начин, който повечето администратори ползват е да изкопират първо този файл среща. SSH не е само SSH, в повечето случаи хората го инсталират като пакет от няколко команди. Първата ви команда е SSH, клиента, който използвате, за да се вържате. Втората ви команда е сървъра, с който се вързвате, към който се вързвате. Трето нещо, което повечето хора се сещат е Secure Copy. Да трябва да копираме някакъв файл Secured. Когато работихме само с Telnet, реално протокола за копиране на файлове беше FTP. Както ви казах, но докато обяснявахме програмата, ми FTP не е Secure. Поне не е by default. Съответно, копирането на файлове, ако искаш да копираш файл с юзер и пароли, ми не искаш да го правиш през FTP. За тази причина се появява и нуждата да имаме Secure версия на SSH, това е на Secure версия на Copy и това ни е SCP командата. Така, ай се пишете да направим 5-10 минути почивка, аз съм окей, защото останало 7-10. Добре.